Леко Галя. Това верно. Зора, това ще само да ме лапе. Давай обаира, да не бега много. Не ще я сбъркате. Айде, Галя! Дай го ме, Галема! Айде, Галя! Декни, бе! О, да ги декне, я проще го гъти! Дай, бе! Дай, бе! Бой, бе! Ма млада ли е, бе? Пръчка отзади! Чакай само да додеш! Не ще го фръли, бе, Калине, мани! Мани ще го прибие. Калине ще лапе! Той гони му където, бе! Шаленка, бе! Тя паркира, бе! Да мога да запали после! Пачо, можеш и успоредно паркиране! Пробай! Дай, пусти да ги удари, си успеш, ще стане тук нагоре! Дай си уздата малко, бе! О, кръгове прави! Знаеш какво води управлението на Галя? Да, ще имаме парков. Я пичава да си че ви вода цяло. Абе, дай малко си устата, аре старе от... Калине, яй дай га, дай га. Да го пришпора ли, бе? Ти се измори повече от кобила. Гледай как се съби.